Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите тази гривна в формата на безкрайност. Гривната е на ниво първо и се води много елементарна и е. Ако гледате това видео, не би трябвало да имате затруднения в правенето. Много хора във Facebook поискаха урок не само за тази гривна. Съжалявам за качеството на видеото, но наистина не можах да намеря по-добра камера, за да го заснема. Не съм много хора искаха урок. И така, следващия път видеото ще е с много по-добро качество и ще ви покажа как да направите тройна гривна, но това за другия път, а сега да започваме. И така, първото, което ще направим е да направим основния цвят. Слагате един ластик, ето така. И трябва да сложите така додолу, по този начин ластици. Така, докато стигнете краят. Сега, вместо да слагате така, ще го сложите по диагонал. И ще се върнете в началото и ще направите същото от тази страна. И го завършвате. Трябва да свалите тези колкото можете по-надолу. И сега трябва да имате нещо такова върху станчето си. Сега ще направим безкрайностите. Ще пропуснем първите две и взимате от втория ви цвят и го правите в формата на безкрайност. Така ще ги редуваме, като запомнете, че не трябва да слагате на първите две. И ще спрем до тук, защото на последните две също не трябва да има безкрайност. И сега трябва да изглежда по този начин. Сега ще преминем към процеса с затварянето на ластиците. Вземете един ластик, какъвто ви е основният цвят, и го увийте около пръстите си и обърнете станчето. Слагате го ето тук. Взимате си кукичката и трябва да бръкнете под този ластик, който сложихме. И да вземете този. Отново бъркаме отдолу.
и ги затваряме. И сега трябва да имате нещо такова върху вашето станче. Сега бъркаме отново под всичко, взимаме ластика и го местим на следващото. Трябва да отидем и под безкрайността, взимаме и затваряме. Продължете така до края. Като не забравяйте, че трябва да вземете най-долния ластик. Под безкрайността, най-долния и го слагаме най-отгоре. Така. И когато стигнете края, просто взимате ето този ластик. Трябва да имате нещо подобно в формата на сълзички. Сега ще направим същото от тази страна. Отиваме под всички еластици и взимаме най-долния. Важното е да отидете под всички еластици, взимате най-долния и го слагате отгоре. Не би трябвало да имате затруднения в това, особено ако и преди сте опитвали гривни. Всъщност това се води една от най-лесните гривни, която може да бъде направена върху станче. Ако видеото събере повече гледания, ще ви покажа и други видове. Тоест, ако има интерес. Знам просто, че във Facebook много хора искаха урок специално за тази гривна. Така, продължавате до края. И сега по същия начин, както тук, просто взимате този ластик и го затваряме. И сега трябва да изглежда по този начин. Всъщност гривната е вече почти готова. Взимате от основният ви цвят и пъхнете кукичката си. И трябва да прекарате ластичето под всички тук. И сега сме готови да свалим гривната. Така. Така. Сега сложете кукичката си на тези два ластика и трябва да имате нещо подобно на това. Ако не е в много правилна форма, може да я разтеглите, докато си придобие някаква що-годе нормална форма. Сега трябва да направим удължението. Вземете отново станчето. И останалите ви ластици от единичните цветове ще използваме именно за това. Слагате ги, като ги редувате розово или лава.
Не знам какво ми става днеска, просто съм... Това ще бъде удължението на нашата гривна. Трябва да имате нещо подобно на това. Сега, където е краят, взимате гривната и намирате ето тези два ластика. И ще ги сложим по този начин. Сега обръщате станчето, взимате лилавият ластик и правим същото, което преди малко направихме с затварянето на ластиците. И само съжалявам за качеството на видеото, но просто не намерих по-добра камера да го заснема. И следващия път видеото ще бъде с по-добро качество. И когато сте готови, сложете кукичката и просто го свалете. И остава да свържете двата края. И вашата гривна е готова. Ако ви харесва това, което видяхте, гласувайте за това видео, споделете го и ако събере повече харесвания и гледания, ще има и още уроци за много по-интересни гривни. Благодаря ви! Чао!